Гласуванията са разделени в отделни точки. Първо ще стане ясно дали депутатите одобряват номинирания за министър-председател Росен Желязков. След това структурата на Министерския съвет и персоналния състав. Самата дискусия по трите точки ще бъде обща, решиха в началото на днешното заседание депутатите. До сега подкрепа за първия мандат са декларирали само от ДПС, но заедно с ГЕРБ-СДС разполагат със 114 народни представители. Въпросът е откъде ще дойдат останалите до 121 гласове. Припомням, че на 1 юли номинираният за премиер от ГЕРБ-СДС Росен Желязков получи и веднага върна изпълнен на президента Румен Радев проучвателния мандат за съставяне на правителство. По-късно същия ден държавният глава издаде указ, с който предложи на 50-тото народно събрание да избере кандидатът за министър-председател Росен Желязков. Ако първият мандат се окаже неуспешен, по конституционна процедура преминаване към връчване на втори и съответно трети мандат за сформиране на кабинет. Ако и те се окажат неуспешни, България ще отиде на седмите поред предсрочни парламентарни избори в рамките на 3 години.